От името на Румяна и на Николата и от моя дом, благодарим на Христо, че го няма, имаме възможност така малко да се по-разтеглим в говоренето. Тази конференция тръгва по много интересен начин. Все още не сме стигнали до непознатата и нейното и портрета в литературата. Няма да стигнете точно и аз няма да стигна, просто ще стигна до отсъствието на непознатата. И ще се опитам една идея повече, да, но не достатъчно, да въведе някакъв сравнителен елемент в разсъжденията си. И така, позволявам си да си дам думата и да ви говоря за отсъствието на непознатата красавица. Съвестността използва различни сюжетни средства, за да представи любовта и отношенията между половете. Различните епохи и култури проявяват предпочитание към различни варианти, определени както от външни, социални и исторически, така вероятно от вътрешно-литературни причини. Историята на любовта към далечна красавица, невидяна, позната само от портрет или от словесно описание, е ключов мотив в литературата. При това по-скоро не толкова в новата, а в по-старата. Словесността, даже бих казал, среща се и в фолклора, в Хиляда и една нощ, в провансалската лирика, а след това в някаква хиперформантизм. Всъщност по-новото време, като че дори до някъде поради развитието на комуникациите, избутва на по-заден план този мотив, който губи значението си. Освен всичко друго, той предлага е и акцент върху описанието на непознатата. Първо, чрез някакъв неин портрет, често изобразителен, но може да бъде и словесен, който достига до влюбения, след това на представата, която той си изгражда за нея и накрая, евентуално, след различни перипетии и на реалният облик на красавицата след срещата. Поради широкото му разпространение може да се допусне, че мотивът е универсален и необходим за развитието на литературата, ако все още не сме се отказали от думата развитие като прекалено старомодна. Струва ми се, че мотивът липсва в българската литература или поне няма значението, на което се радва в други. И това предполага някакво обяснение, което според мен трябва да внимава да не попада на подводните скали на народопсихология. Опитвал съм се да проследя посочването на насочването към любовта и използваните в българската словесност мотиви, особено през преводни прозаични творби, става дума за 19 век, които в това отношение по това време, както и в много други отношения, реално въвеждат новото в българската словесност, става дума за преводите. Наблюденията могат да се резюмират последния начин, поне така съм се опитал. След като отсъства от книжнината, доколкото тя още е литература, до към средата на 40-те години на 19 век, любовната тема изведнъж навлиза в оригиналната поезия Стоян и Раден на Найден Геров, а и в преводната белетристика. Голяма част от творбите, появили се в средата на века, а и по-късно, по някакъв начин са свързани с тази тема. Ениче, любовник, Хубава, Драгана, Павел и Виргиния. Тук имам подробното описание на тези книги, но едва ли е нужно. Индийска хижа, Училище за децата, Райна, Берон, Песен. Те може да се разглеждат като своеобразен любовен цикъл, едно явление, което едва ли има прецедент по-рано. А в него практически синхронно се появяват няколко различни етапи и подхода към темата. Като че типологически най-разно е свързания с фолклора вариант в някои творби на Мари Лопезен Дюмо, по-характерен и все пак различен начин е представена любовта от една страна в Хубава Драгана, една творба с много интересна история, а от друга в Любовник и в неговите в Цариград от любов приключения,
прихлупава драга, но все пак предполагаемите чувства на младата жена са само повод за разгръщане на фабулата. Строго погледнато, тук става дума по-скоро за женска чест, а това е облога за верността на жената, която се сключва двама души, двама мъже, за вярност и за амбиция. В гръцката повест, любовник, постепенно се достига до действителна любов в последния, може би, епизод от последното от повтарящите се епизоди, като и тук авторът все пак представя преди всичко събитийната страна на преживяванията на героя. Същото към характерното за приключенската литература представяне на любовта могат да се отнесат и еничарите Райна Берон. В ядрото най-любовните повести падал и Вергиния и до някъде песен. По различен начин, но цялостно любовта доминира, еманципира се, от средство за изобразяване на нещо друго, тя вече е цел за автора до нея. Френската творба, падала Вергиния, представя една класическа за жанр разработка, а руският разказ, за съжаление, подтрепесен, за съжаление, с неустановен още автор, е характерен за един следващ етап от очертаната се, от очертаната от тази произведение линия на засилване на психологизма в по-ранните ги няма. И така, жената обект на чувствата отсъства вероятно само в песен, т.е. мотивът за непознатата красавица не е особено плавен. В някои случаи влюбените може би могат да бъдат разделени, един друг древен мотив, но те се познават. В българската словесност от 19 век разделата често се свърза с несъгласието на родителите, а не с някаква друга външна причина, да кажем отделение, раздалеченост във времето. Оставям настрани мотива за покатената девойка, който е друга история. От друга страна, българската словесност, относителната тежест на един друг сюжетен възел е по-голяма, разделеното семейство. Не влюбения семейство. Разделата между родител и обикновено майка и син, мотивът за изгубеното дете, свързан с популярната творба на Кристо Шмидт, а по-късно с сина напуснал семейството, за да се отиде да се учи неговата тъга за юг и за милата гора, за старата му майка и прочее, или за да стане напуснал семейството, за да стане хайдутин като баща си евентуално. Акцентът в българската словесност е поставен върху семейството и е разгледан, и това е коментирано по интересен начин от Боян Ничев в контекста на така наречения баладен импулс и прехода от фолклор към литература. При всички тези варианти словесният портрет на обекта на чувствата не излиза на преден план, не се разгръща и конкретизира, остава при това, което днес се възприема като конвенционална за жанра образност. Едно относително по-различно решение, впрочем също конвенционално, е метаморфозата на влюбените в растения. На ония свят Стоян и Рада, един на друг били от Рада, на този свят ним из гробовете изникнал от Бога две високи кичести дървета и с тях се слели върхове на един герой. Стояна се Калина Ви и прочее, аз от Пенчусове. За българската литература от 19 век, посмъртното описание на обекта на любовта се оказва много по-актуално от портрета на отсъстващата непозната красавица. Струва ми се, че също може да се каже и за 20 век. По-често срещаните акценти са изповедта на влюбения или, както в някой стигове на Пенчусовейков, но обладани от желания мъж, а любовта като превъстяване, както от страна на мъжа, така и от страна, нерядко от страна на жената при това обикновено скорисна цел, раздялата, свързана с несъгласието на родителите, социалните различия, които може днес да ни изглеждат и незначителни, отношенията между младите като път към изграждане на семейството и прочее, това са акцентите. А самото представяне на жената, обект на любовта в българската литература, 19 век, особено преди освобождението, е доста пестеливо и еднотипно, стандартизирано, особено на фона на относително по-разнообразното представяне на мъжете. Относително по-разнообразно. Мъжът като обект на любовни чувства практически отсъства в
в скромната по обем литература писана от жени, в произведенията писани от мъже се наблюдава героизиране или идеализиране от една страна и доста по-разнообразно сатирично представяне. Впрочем, относително по-разгърнатите образи на жени също са, ако не представени сатирично, то нерядко като злонамерени чужденки, били те млади и хубави, но коварни или възрастни, грозни и интриганки. В ранната възрожденска поезия, свързана по някакъв начин с любовта и взаимоотношенията между половете, доминират, разбира се, красавици, но представени стандартно, често чрез епитети и изразни средства, познати от фолклора. Любовта присъства в няколко варианта. Анна Алексиева говори за куртуазна ритуалност, пасивна страдатност и авантюрна сладострастност. Но и трите варианта предполагат някакво, не предполагат някакво особено впечатляващи портрети на жени. Може би с изключение на Славековите анекдотични стихове. Непознатата красавица, която друга да е същностен елемент на куртуазната ритуалност, също не представлява особен акцент, ако въобще присъства. Впрочем, представянето на жената е доста пестеливо и в най-високите образци на възрожденската поезия, свързани с любовта, до моето първо либе. Тук единственото, което научаваме за либето е от стиха «Ти имаш глас чуден, млада си». Практически отсъства какъвто и да е портрет на либето. Още по-недвусмислено отсъствието на физически портрет, другото любовно стихотворение на Ботев, не е. На Ботев също не са му чужди стандартните изразни средства. Например, млада хубава стояната, че сменци за водица, пристана. Изворът на Белоногата, като че по-настойчиво ни представя градината на Гергана, отколкото самата девойка. Гергана пире шарено, Гергана кротко агънце, кърдисър между маниста, тя била между момите. Везир пред чадър седеше, гледаше Гергана, чуди се. Чудил се хубостта квази, де се е зело на село. От думите на везира разбираме още, че Гергана е бяла българка, с лице снажено и ръце нежани. Да се опитам да обобщя разхорените си очевидно непълни бележки. Струва ми се очевидно, че сравнително по литературознание може да се занимава не само с наличните аналогии между текстове и явления от различни култури, но и с отсъствието на аналогии на важни явления. Осмисленето на това отсъствие е не само трудно, но и рискована задача, тъй като предлага лесни обяснения. Възможните хипотези са в няколко посоки. Едната е народопсихологическа. Нещо отсъства, защото не е присъщо на народа, на голямата етническа група, например на славяните или някаква по-малка общност или на региона, да кажем Балканите. Другата е социална хипотеза или социално-историческа. За дадено общество от определен момент не е характерно някакво явление и затова то отсъства от литература. А когато и ако то се появи в живота, литературата също би го представила или ще го представя. Третата хипотеза може да бъде определена като литературно-историческа. Тя би могла да тръгне от представата за някаква закономерност в развитието на литературата, според която закономерност всяко явление трябва да е подготвено от някакви предходни явления. Най-ясните примери са с пародията и отхвърлянето. Не може да има романтичен бунт срещу старото, ако няма класицизъм или академизъм. Не може да има Дон Кихот, ако няма рицарски роман. Или все пак може, ако литературата се мисли извън националните граници. Тоест, албанската литература или българската би могла да създаде Дон Кихот, без да има рицарски роман. Умозрително твърдение. Това са умозрителни конструкции. Но дали някой от тях би могла да обясни отсъствието на мотива за любовта към непознатата красавица в българската литература от 19 век? Не съм склонен да приема народопсихологическото обяснение, според което българинът балканецът е чувство на романтичната любов, оттам и неразглеждания мотив. Не съм убеден, че и другаде мотивът стъпва на някаква сравнително разпространена практика в живота, която отсъства сред българите, и затова го няма в книжнината им.
едва ли чак толкова и в и сред света на реалния свят на 1001 или в Франция са се влюбвали по портрети. Това искам да кажа. А склонен съм да мисля, че любовта към невидяната красавица е по-скоро литературно, словесно, фулклорно изобретение, което евентуално след това може да породи отделни, съвсем малобройни житейски аналоги. Не съм убеден и че българите имат по-малко възможност за пътуване, т.е. за търсене на невидени красавици, още по-малко пък за контакти с различното и екзотичното, които мотивът съдържа. А и струва ми се, че мотивът не се нуждае непременно от големи географски разстояния. Непознатата красавица може да е в Китай, но може и да е в Стамбул, може да е горе в планината или дори още по-близо. Или обратно в равнината. Така че остава литературно-историческата хипотеза. Проблемът за мен обаче е в това, че мотивът е древен, може да се окаже митичен или архетипен, но поне в, или поне фулклорен, за него едва ли е необходимо значително предхождащо развитие. Така че въпросът остава отворен. Благодаря ви за вниманието.